И вижте за... Това е най-луксозната стая, въпреки че на много ще им се стори не толкова хубава. Знам, че в Лас Вегас има много по-хубави, но това е за 50 евро на вечер. 50 долара. В Лас Вегас. Даже още не съм успял да се махна раницата от емоции. Банята вътре толкова чиста изглежда, че може да се спи вътре даже. Някакъв шкаф с ютия, сейф, леглата, осветление. Хотела между другото се казва Фламинго, затова има такива лампички интересни. И предполагам, искате да видите гледките. Заповядайте, приятели. Добре дошли в Лас Вегас. Ето, голямото венско колело. Точно на една минута сме от стрипа, където е цялата лудница. И тук са разни други хотели. Просто не знам какво да ви кажа, нямам думи. Останете с нас и изгледайте видеото, за да видите кои още 4 неща трябва задължително да посетите в Лас Вегас.